Как се чуваме? Добре ли се чуваме? Имаме ли връзка? Здравейте отново. Как да го наместя този кадър? Така добре. Днес ще снимам реакция на Мис плюс Сайз. Човека, който го монтира, може да бъде уволнен, защото шибаното предаване има кадри, в които някакви хора вървят в продължение на 20 секунди. Окей, искате да добавите... Ако стига сра! Съжалявам много, котката мяка. Допълнителен контент се едно към видеото и да не е 30 минути, но е излишно да бъде повече от 30 минути. Час и 16 минути е последното видео, което видях. Аз го изтеглих и го нарязах. Опитах се един път да снимам това видео и се оказа, че има някакъв разгадаем проблем с микрофона. Аз ще си обеля мандаринка. Ами и господа, на вашето внимание от Равно поле, водещият на любимото ви интернет предаване, Венелин. След малко повече от година се срещаме отново тук в каналът на Premium Production. Всичко друго е, но не и Premium Production, мила. На Мис плюс Сайз. В новият ни трети сезон мястото до мен ще бъде заето от една истинска интернет сензация, която съм сигурен, че много обичате. И вече нямам никакво търпение да ви я представя. Дами и господа, Мексън! Здравей! Толкова съм щастлив, че махнаха оная изкуствена скумрия и сложиха това забавно чудовище Мексън. Толкова я обичам и е толкова сладка. Здравейте на всички зрители на моето любимо предаване. Аз нямам търпение да видим абсолютно всички участнички. Сега аз като водещ не знам как ще се справя, затова се надявам ти да ми помогнеш. Разбира се. Ще справиш, Булка. И не искай помощ от Венелин, защото той е толкова добър водещ, че не може да бъде. Си помогна. Здравейте, момичета, как се чувствате? Та пак ли там? Тя няма оттървани от нея. Здравейте, чувстваме се прекрасно, както изглеждаме, то се вижда. Ванче, ти идваш тук при нас за трети сезон и Анче ти за втори. Каква е разликата във всеки сезон? Първо да ни каже Ванчето. Ами аз вече се чувствам като част от голямото семейство на Мис плюс Сайз, като една хубава кралица. Тук посрещам и изпращам миски, но на моя трон никой не може да седне. Всички вървят по моите... Ако сега трябваше да ви поканим да участвате отново, щяхте ли да участвате? Разбира се. Ами срещу един хубав хонорар, защо да не участвам? Разбира се. Хонорар най-вероятно ние трябва да го приберем за името, което създадохме на Ваня Великов. Там беше малко грубо. Ако може да си позволите да ме изхраните, бих останала и този сезон. Даже мога да кажа, че с удоволствие тая година ще изям със Светлито, заедно ще изядем украсата. Да, миналата година тя плюска. Та с украса, значи... Аз не съм го гледал този епизод с яденето на украсата миналата година, както и да е. Сама украсата, ама тая година вече заедно ще се нахраним. Явно коалициите не са само в предаванията по Нова телевизия. Нямам търпение да посрещнем участничка номер 1. Здравейте! Аз съм Катерина Петрова, на 38 години, от град Варна, зодия Скорпион. Защо си направила така устните? Аз съм Венцислав Добрев от град Шумен. Преди години бившия ми съпруг ме спря да стана модел на плюс сайз вельо. Получих такава покана от италиански бранд, но той ме разколеба. Прямо неговите виждания, това ще да бъде пошло и да ми лекне етикет на лека жена. Лека жена? Трудно, мила. Интернет. В пространството има мои интересни клипове с певеца Константин. Капенце, гледай, мамина душица. Константин нямаше ли жена и деца? Кой съм аз да съдя? Кой се кърми децата, урте? Аз съм негова фенка от дълги години. Към ден днешен сме и приятели. Със сигурност той ме намира за много интересно, а първото нещо, което забеляза в мен е моят бюст. Дум!
Годзила слезе от камиона. Не, аз не искам да се ебавам с тях, защото са дебели, защото аз също съм дебел. Но може би защото съм дебел, това ми дава разрешението да се ебавам с тях. А сега нека посрещнем участник номер 2. Здравейте, аз съм Сандра Иванова, на 21 години от град Харманли, зодия Дева. За себе си бих казала, че съм една книга, която не може да се лети по корицата. Какво си? Съм една принцеса по документи, за което съм благодарна на родителите си. Мале как ги нагъват тези бабчета. Освен това, съм страшен любител колекционер. Събрала съм книжка с 100 дестинации в България, която забравих да купя. Сигурен съм, че това е било режисирано и те се казали направи нещо смешно, кажи някаква смешна история. Това е много кринч, мила. Добре, това ще го изрежем. Може би трябва да споделя голямата си мечта, а тя е да бъда чалга певица. В очите ми гледай се каква подводница си ти. Схемата ти не спря да башка. Ята си отеха с някоя златка търсачка. Любимите ми певици са Анелия и Андрея. Анелия Андрея, а тя изпее песен на Емануела. Добре. Искаш мандаринка, мила. Аз съм сигурен, че не ти е вкусно. Влизам в Miss Plus Size, за да покажа себе си и да получа популярността, която заслужавам. Кое? Let's go, girl. Мяу. Аз съм за емоции, дошла съм за нови приятелства. Искам да видите женичката отляво как е накосвам да се разсмее и да просто да се тръгне. Трябвам да намеря такива тук и много готини изживявания с момичетата. А във визитката ти видяхме, че си истински фен на хармалийските кебабчета. Носиш ли ни тази вечер? Не, защото ги е изяла. Очевидно. Нямаше кебабчета в магазина. Здравейте, казвам се Елена Левачки, на 26 години от град София, зодия Дева. Знам я от преди Miss Plus Size, следваме в TikTok, много я харесвам, едно изключително детенце, което направо като искам да го видя и да му нащипя така пуст. Много е сладко. На първо място съм щастлива майка от година и половина, на второ място художника, на трето тиктока. Щастлива омъжена съм за бащата на моето дете. Живеем в страхотна семейна идилия благодарение на спокойния ми и уравновесен характер. Мисля, че това е единствената визитка, която съм оставил дълга и до края, защото тя е наистина интересен типаж. Ето, просто не мога да кажа сериозно. Видно е, че съм почитател на метал музиката и определено това е моят стил. Обичам изкуството и съм способна да нарисувам най-нежната картина, докато слушам Slayer. Харесвам Miss Plus Size от самото начало и образът, който най-много се откроява в моите очи е този на Анджелина. Харесвам хора като нея, които са директни, импулсивни и не играят двойни игри. Анджелина в момента е проститутка. Не искаш да бъдеш като Анджелина. Не харесваме от типа на Ваня Великова, не харесвам толкова цветни и шумни хора. Това го усетих лично. Завършила съм висше образование в сферата на мениджмънта и влизам в Miss Plus Size, за да ме нажирам всяка една от участничките, за да си знае мястото. От какво се притесняваш? Да не се прибия с тези толкова. Нека се надяваме, че всички ще сме добре тази. Толкова до болка искрена. Много я харесвам, наистина много я харесвам. Вечер. Да започвам ли? Здравейте, казвам се Лиляна Макнева, на 50 клина. Кроела, мила, мила, откъде си скочила ти, бе? Не сме тук да съдим.
Години от София, зодия Рак. Преди да ви разкажа повече за мен, искам широко да си отворите ушите и много внимателно да ме слушате. Предстои ми да се омъжа за 7-ми път. Ти... Как? 7 пъти сватба. Ма това за много пари. Откъде ги имате тези пари, бе? Ава Круела. И аз съм Ивета от Враца. Отивам на Мис Плюс Сайз. Тази е много кют и е много забавна. Здравейте, аз съм Ивета Ангелова, на 28 години от Враца, зодия Водолей. От малка ми е трудно да имам приятели. В училище бях отритвана от учениците си, а Разбирам. причината не знам и до днес. В момента, за жалост, също нямам много приятели. Здравейте, аз съм Моника Стоянова, на 21 години от град София. Зодия Рак. Аз съм всичко, което вие не сте. Първото нещо, което бих споделила за себе си е, че съм хомосексуална. Same. От 2 години живея със своята приятелка, а от няколко месеца сме сгодени. Съвсем скоро планираме да се оженим в Малта. От малка имам страсти към музиката. Била съм част от популярната вокална формация Връбчета. И да, пея в песента Бански на лалета. Да, това не е шега! Защото знам, че другите момчета нямат бански на лалета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя. Ти си принцът на моите мечти. Да, това не е шега. Здравейте, аз съм Мария Йорданова от Димитровград на 27. Мали тая колко при повдигната енергия има такова едно, така да се чувстваш енергично и да ти е добре. Години, зодия Риби. Майка съм на 2 деца и интересното в моят живот е, че с бащата на децата ми сме партньори от 9 години, но все още не живеем заедно. Окей. На това му викам аз страх от обвързване. Виждаме се, създаваме деца и после кой откъде е. Това не е много правилно, ама както и. Здравейте, аз съм Кристина Владова, на 19 години, от село Трудовец и съм зодия Дева. В момента уча право и най-голямата ми мечта е да бъда успешен адвокат. Аз вярвам в теб. И почва днешната идеология за жена. С нулево IQ, с фалшиви мигли, с хиалурон в устните и в бюста. Аз не виждам нищо лошо в това. Всеки е свободен да си слага колкото си иска силикон, колкото си иска хиалурон. Не си ти човека, който да обяснява кое е било грозно и кое не било правилно, защото ако някой дойде и ти каже ти си дебела, ще се обидиш. Така че, аре да не слагаме такива етикети. Съм в Мис Плюс Сайз, за да покажа един друг тип жена. Тиха, кротка и уравновесена. Да, супер, много се радваме, но не бъди такава. Това, че ти не искаш да си правиш интервенции, не означава, че някой друг не иска и това няма да му помогне да се чувства добре. Не знам в какъв смисъл си го казала, дали с цел, че в момента е модерно да се правят интервенции и е нормално да е модерно, защото сме в такова време, в което хората не ги е страх да се променят и не ги е страх да бъдат себе си. Не бъди такава, не съди, не казвай, че това било грозна представа за жена или нещо такова, какво каза там, вече забравих. Не мога да го кажа. Кое? Дай да го заместим с някоя друга дума. Уравновес, не мога да го кажа. Това е другата ми любимка. Здравейте, казвам се Ребека Христова, на 20 години, от село Самуилово, област Сливен и съм зодия Телец. Аз съм ромка и съм горда с този факт. Затова те харесвам. Амбициозна съм и точно заради това съм първата ромка в моето село, която учи висше образование. Ще ви успокоя. Ако не на друго, поне на кючеци ще науча децата ви.
В момента всички БГ мами. Това, което съм изрязала е, че тя казва, че иска да бъде учител. Да, учител иска да бъде и ако не научи на други деца, ще ги научи на кючеци. Което абсолютно нищо лошо не виждам в това. За първи път в нашето предаване ще дойде чуждестранна участничка, която идва от Германия и ще ви разбира благодарение на един апарат, който ще я превежда на немски език, така че се надявам да бъдете много любезни с нея, а първо нека видим нейната визитка. Това също е визитка, която е цялата, защото просто обожавам Андрея. Здравейте! Казвам се Андрея Иванова, на 27 години и съм от град Бургас, зодия Скорпион. Позната съм като българското Барби, но не онова Барби, с което се играят децата ви, а онова, с което се играят мъжете ви. Ами сори, ама за тапи. Толкова се личи, че тя не иска по абсолютно никакъв начин да го прави това. Тако, боли. Исках просто да покажа на хората. Това е котката ми. Кажи здрасти, ма. Нима хапидей. Нима... Ау! Работя като професионален OnlyFans модел и месечните ми доходи са задоволителна цифра, с която мога да живееш щастливо. Да работя в OnlyFans е доста интересно, особено когато се сблъсквам с фетишите на мъже от целия свят. Най-скъпо платеният ми такъв беше да изпратя своето бельо за $500 до Австралия. Turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. New memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the place. I'm talking one chance at... Имам над 50 операции на лицето, като 38 са видимо в моите устни. През годините развих мания към това да се правя интервенции и до ден днешен не мога да спра. С френски език се справям Няма лошо. също толкова добре, колкото с немският. Завършила съм немска филология в Софийския университет. В Miss Plus Size ме поканиха със специална мисия. Каква е тя обаче? Пауза, да си включа лаптопа се зарежда, защото нямам батерия. Hallo, mein Name ist Emma Schwarz und ich bin 30 Jahre alt. Ich komme aus München, Deutschland. Ich arbeite als Model in die deutsche Firma Modelt und war auf dem deutschen Cover des Vox. Аз научих 3 думи на немски. Ich habe 9 Auszeichnungen für die beliebteste Model in Deutschland. Ich nahm an den deutschen Big Brother teil und war Jury bei der Fashion Week in Mailand. Не мога да си кривя душата. Андрея така изглежда много добре. Андрея, от днес ти вече си Ема Шварц. Мисията ти е никой от участничките да не разбере за тайната ти задача. Твой съучастник в предизвикателството ще бъде само тя ще знае за твоето прикритие и заедно ще трябва да разсеете всяко едно съмнение. Ребека ли чух? От сега до второ нареждане ти ще говориш на немски език. Момичета, вече е рано сутринта. Беше хубав купон, как? Тук съм отрязал един невероятен купон, в който всички пееха чалга, танцуваха и въртяха гюбеци, но просто е 30 минути и реших, че е излишно. Също съм отрязал и кралицата, защото нищо не се случваше интересно. Сега ще видите. Беше хубав купон, как мислиш? Много ми се спи. Май на всички. Има ли някой, който вече не му се спи от вас?
Много тъжни изглеждат. И аз да съм в Мис плюс сайз. Мисля такъв купон, кой иска? Обаче сега следва една много интересна част. Преди малко ви помолихме всяка от вас да си донесе гримовете и телефоните. Надяваме се, че всички са във вас. Както помните, както ви казахме по-рано, има специална кралица, която направи специални решения за вас. Тези решения са пред нас. Кога да сте ред? И ние сега с най-голямо удоволствие ще ви ги представим. Една от вас знае каква игра е играла до сега и ще продължи да играе. И всяка една от вас, след като направи своят избор, ще трябва да каже защо е направила този избор. Така, сега по Мечтата пък така си иска. решения. Първо ще разберете, разбира се, тя ви разпредели с коя ще нощува. Първо ви показваме. Това може да бъде изрязано и да бъде направено по много по-добър начин. Първото й решение и тя избра, че Ивета ще нощува с Мария. Това е нейният първи избор на кралицата. Вторият избор на кралицата е, че вие двете оставате без грим до края на предаването и няма да може да се гримирате. Затова чакаме вашето... Което предаване е една седмица. Тоест една седмица да бъдете без грим. Не мисля, че ще е проблем. Грим ето тук. И от утре ще виждаме естествени всяка сутрин. Красавиците ми. Обещаваме, че ще го пазим като очите си. Ка и Сандра ще бъдат в една стая. И не само, че ще бъдете в една стая, вие ще бъдете без телефони. Така че ако може да дойдете да си ставите телефончетата. Една седмица без телефон, голяма драма. Ей, тук вътре. Ще съм много благодарна. Сега нека всяка от вас да си остави в себе си само единствено името, което смята за кралица. Прекалено дълъг излишен кадър отново. Виждам обаче някои много бързо направиха своето решение. Ема виждаме, че най-вероятно не разбира какво трябва да направи и ще пропуснем не. Така. Айде да оставяме лещета и започваме от Ивета. Според теб, коя е кралицата на шоуто? Да, покажи го и кажи защо. Според мен това е Сандра. Аз гласувам, че кралицата е Сандра, тъй като тя беше между всички. Аз мисля, че кралицата е Круела. Защото Круела си е кралица, нали така? Това точно не съм го очаквала. Аз посочих себе си за кралица, защото не знаех какво да кажа. Като гледах другите момичета, нито една не ми изглеждаше съмнителна. Абсолютно. Заобщо не е изглеждала съмнителна. Ко да кажа? Никой нищо не каза, не сме изправили някакви оговорки или да се шукаме коя е, дали я знаете, така нататък. Аз нямах на представа и затова посочих себе си да няма никой обиден, не за друго. Ако ти с кралица в момента може да се Гърмли ти от нещо, бе. Гърмли ти изобщо, покали тя си. Щужиш да се прибереш към вкъщи, осъзнаваш ли го? Ама аз не съм кралица, тъй че... Добре, щом си толкова сигурна. Добре, давай, Катя. Имах съмнение между Ема и Сандра. Така, но повече ме клони към Ема, защото никой до сега нищо не знае за нея. В един момент влиза. Плюс това, аз веднага я разконспирирах. Това е Барбито от Бургас. Право не е трудно. Така че тя е кралицата за мен. Лили? Аз се помях доста между Ивета и Ема. Само Защото се спрях на Ема. Според мен кралицата е Ема, защото се коментираше, че Ема не говори, Според мен ти си кралицата. не разбира. Всъщност Ема говори български язик и разбира чудесно всичко, което й се казва, а и някои други дребни неща, които ме накараха да се усъмна. Да, нали казаха, че има апарат, който и превежда луж. Това са такива технологии напред, нали? Ви просто си нямате да представа малко така да се набистили.
Добре ли съм? Не знам. Ти звучи съмнително това цялото нещо. Подозрително. Добре. А Ребека? Аз мислех, че е Мария, защото докато танцувахме, базикаше се, не знам, обаче покрай майтапа се казва истината. И мисля, че е тя. Добре, ще пропуснем Ема. Нека продължим с Мария. Мария, ти за кого гласуваш? Нищо лично. Аз мисля, че е Елена. Че Елена казваш? Мисля, че е Елена, пак казвам нищо лично, защото аз днес... А защо прескача тема? Нали трябваше да бъдем добри с нея, да не я дискриминираме? Цял ден спадам в депресия, как не мога без грим, без спирала, без руж, без нищо. Това не е за никой. И според мен е целенасочено това за безгрима, специално към мен. Добре. Моето мнение. Това казвам нищо лично. Окей, Мони? Ти мислиш, че е Сандра? По принцип аз гласувах за Сандра, защото наистина това, което придобих като наблюдение за тези няколко часа, в които бяхме заедно, тя беше доста приповдигната, доста приказлива и в крайна... Пак е влязла в Мис плюс сайз. Аз не виждам какъв е проблема да е превъзбудена, превъздигната, както каза. Това е Мис плюс сайз, мила. Накрая вече, когато беше партито, тя започна да излиза с хората по-отделно и да ги връща след малко, при което ги придърпваше да говори с тях, и това е леко очевидно или леко подозрително. Разбира се, ако това и е ролята, опитала се да се справи с нея. Сега ние няма да ви разкрием дали изобщо някой от вас е познала кралицата. Това ще Защо? Защо ми е въпрос? Защо ни чакате? разберете утре на закуска. Ако сте в пълен състав, най-вероятно кралицата продължава да бъде кралица. Ако не сте в пълен състав, сами ще се отговорите на въпроса коя е била кралицата. Така, ние продължаваме с решенията и изборите, които е взела тя. И с всички лоши, да кажем, избори има и един страхотен избор, който тя е взела. Първо, нека кажем, че тя е... За да ме приспива това предаване. Ще е разпределила Кристина и Лили да бъдат в една стая. Криси и Лили в една стая. Са единствените участники, които ще бъдат без камера до края на сезона. В тяхната стая няма да има камера. Това като решение го е взела кралицата. Така, давай, Меги, ти за следващия избор. Така. Съм да ги взема. Да, и те за Благодаря ти, асистенте мой. Така, следващият избор на кралицата е Елена и Катерина да са в една стая. И не само, че ще бъдат в една стая. Те ще получат, да. Те ще бъдат и артисти. Елена и кой беше само, че забравя? Това ще бъде много забавно. Нямам търпение. Да, сега Елена и Катерина трябва да дойдат при мен да вземат тези два листа, които ще трябва да се прочитат на спокойствие, без останалите да разберат какво пише на тях. Ще го отвориш, когато сте си самички. Така. И последният избор за стая е между Ема и Ребека, които ще бъдат в една стая. И те, може би, ще изпитат най-големия дискомфорт, защото от днес до края на предаването те ще бъдат вързани една за друга. Така че сега може да ги помолим да дойдат, за да им поставим тези сладки окови. Не са окови. Да, сладки белезници. Те ще се спасяват. Като цяло, тази с тази ръка, като цяло, сега ще ви кажем, разбира се, ще има изключения, когато давате синхрони. Момичета, разбира се, има и нещо хубаво. Една от вас ще може да отмени своето наказание, но това трябва да бъде по волята на всички останали и вода да бъде единодушен. Да. Така че, ако някой иска, може да се вдигне ръката в този момент, за да видим коя ще е.
Така, значи Моника и Сандра искат да си върнат телефоните, Ема и Ребека да бъдат отвързани. Сега желанието на само една от вас ще се сбъдне и то ще бъде решено от всички. Затова сега всяка една от вас трябва да каже защо. Защо иска? Защото не иска да бъдат вързани. Аз ти отговоря. Той иска. Мони, нека започнем с теб. Защо ти е важно и искаш да си върнеш телефона? В принцип, аз съм изключително чувствителен човек и това да нямам връзка с близките си хора и като цяло вкъщи съм оставила много болен човек и имам нужда да се чувам с него. Ли си да загубиш нещото хикс в момента, за да си върнеш телефона до края на предаването? Добре, Мони, тук-що ти оставаш без багаж до края на шоуто, а само с телефон. Благодаря, че не ме избрахте. В интерес на истината не бях изненадана и не случайно се съгласих с това нещо, защото просто наистина държа на телефона си и то без значение, че е телефон като вещ, а всъщност... Да, много ме дразни. Това, което той ми осигурява. А багажа ми е нещо, което наистина ми е много ценно, защото аз съм човек, който е меко казано педантичен към чистотата и към комфорта си от гледна точка на това да мирише. Не, да, много ме напряга. Ще превъртя хора, съжалявам много. Кралицата почна да си играе вече с вас. Много сериозно. И нещо, което също не знаете, което тя взема като решение, което тук-що ще ви шокира супер много. Готови ли сте да го чуете? Тя реши, че тази нощ трябва да спите с роклите и гримовете си. Ще трябва да си легнете така и сутринта на закуска да се появите по абсолютно същия начин, без измит грим, по начина, по който сега ви изпраща. Ще ви направим снимки преди да се легнете, за да може да изглеждате по абсолютно същия начин, когато не трябва да станете грибате сутринта. нито грима си, нито роклите, нищо да не променяте по себе си. Шоуто ще продължи, така че пожелаваме лека нощ за сега. Лека нощ. Минути след края на церемонията, Моника заяви желанието си да напусне предаването. Тя имаше възможност да проведе телефонен разговор с близките си в ранните часове на новия ден. Какво става? Чух, че много се разстрои. Просто наистина не знам как да го кажа. В смисъл, може би това е една от грешките в живота ми. Защо така мислиш? Минали са само няколко часа. Да, и Това е грешката в живота и хора. Да. бяха напълно достатъчни, за да разбера, че аз съм човек, който е от съвсем различен свят. Какво те притеснява най-много? Да, 100% е някаква извънземка. От съвсем различен свят, вика. Айде бе. Като цяло имам лекарства, които трябва да пия. Разбира се, те ще си бъдат в те през цялото време. Да, в смисъл. Аз съм човек, който е супер привързан към чистотата и така нататък. Да. И напълно разбирам, че е нещо за нещо, защото получих привилегията да си ползвам телефона при положение, че бях избрана да го изгубя. И съм изключително благодарна на всички момичета. Хора, извинявам се много, но не мога да я доизгледам тая. Просто много ме напряга. Го се обяснява накратко, ще си ходи, защото няма багаж. Пък не можела да остане без телефон, но пък искала да види там превземки. Надявам се реакцията да ви е харесала. Отнеми изключително много труд да я направя, 3 дена, защото 3 дена започвам да я снимам и 3 дена не се случва. Според мен заради ретроградния Меркурий. Абонирайте се за каналът ни. Нека да стигне 500 subscribers. Харесайте, споделете ако искате. Нека и други хора да дойдат да гледат, да се забавляват с моите олигофрени. Дайте ме в Instagram, за да виждате допълнителни глупости. Айде! Бай сте хора, спокойно не съм забравил за транзишъна ни. Чао!